Здравейте, приятели! Надявам се да имате един прекрасен ден. Ако не, след това видео със сигурност ще го направим още по-прекрасен, защото вие ще знаете за още една храна, която е задължително да добавите в менюто си, ако искате наистина да бъдете здрави. Убедена съм, че малцина в днешно време я използват постоянно в ежедневната си диета, макар че тя е позната по нашите земи още от преди хилядолетия. Става въпрос за овеса. Да, точно така. Днес искам да ви разкажа за овеса. Не знам каква е вашата първа асоциация, когато чухте за него. Ще се радвам да ми напишете в коментарите, но моята първа мисъл, която ми дойде в ума, когато разбрах за ползите от овеса, беше, че всъщност овеса никога не е присъствал на нашата трапеза. Това, което си спомням, е, че моите баба и дядо на село храниха животните с овес, но никога и през ум не ми е минавало, че всъщност той е толкова полезен и за нас хората. Когато се опитах да открия овеса във вид на семена в обичайните хранителни магазини, не успях да го открия, но с това пък се ориентирах много бързо и проверих в първия здравословен магазин. Там съответно намерих овесна семена и вече бях много щастлива, защото можех да си приготвям така полезните и вкусни рецепти с овес. А сега нека видим какви са ползите от овеса. Приятно гледане! Уникалните свойства на овеса се дължат на наличието на голямо разнообразие от витамини и микроелементи в състава му. На първо място това е цинкът. Ако се чудите за какво ви трябва цинка, ще ви кажа, че именно благодарение на него кожата ви успява да се почиства от токсините и други вредни вещества. Той също ефективно стеснява порите и има подмладяващ ефект. Ето защо при редовна консумация на овес кожата ви ще съхрани своята младост. Друг важен елемент, който откриваме в овеса, това е желязото. Той играе важна роля за клетъчното хранене и водния баланс в нашите клетки. В овеса ще открием и значителни количества и на манган. Аз лично се чудих за какво точно ми помага мангана. Оказва се, че той има изключително благотворно въздействие при отток и възпаление в нашето тяло. Освен това, помага кожата ни бързо да се излекува от рани, натъртвания, изгарания и други микронаранявания. Да му се не види. Изобщо не съм предполагала за това. И това не е всичко. Овес е изключително богат на магнезий. Той ни помага за нормализиране на кръвообращението и регенерация на клетките на нашата кожа. Може би свързвате овеса само с овесните ядки, но в интерес на истината, за да се възползвате максимално от ползите на овеса, аз лично ви препоръчвам да го консумирате на кълнове с минимална или никаква топлинна обработка. Овесните ядки са компромисен вариант и за тях знаем, че са отличен източник на витамини от групата B. Наистина ще се радвам, ако те вече са част от ежедневното ви меню. Те са богати на витамини Е, антиоксиданти и глутамин, които пък от своя страна помагат за по-бързото възстановяване на мускулните ни влакна. До тук изглежда, че овеса наистина може да ни помогне да съхраним кожата си по-свежа и млада, а тялото ни да бъде още по-здраво. Разказах ви накратко за състава му. Нека сега видим какво влияние той оказва в процесите на нашето тяло. Знаехте ли, че овеса помага за предотвратяването на кръвни съсирици и има свойството да нормализира обмяната на веществата, както и дейността на сърдечно-съдовата ни система. Той също така укрепва нашата имунна система и подобрява дейността на щитовидната ни жлеза. Аз лично не знаех, че се използва за лечение на гуша. Лечебната рецепта за това е варен овес с мед. Овеса се използва също така и за лечение на други заболявания. Така, например, той има оздравяващ ефект при камъни в жлъчката и черния дроб, както и при хепатит. Освен това, той е изключително добро лечебно средство за болести на белите дробове заради съдържанието си на силиций, калций, фосфор, които са изключително важни при лечението и рехабилитацията след туберкулоза. Препоръчва се при бронхит, пневмония и дори при недостиг на въздух. Ако често страдате от възпаление на бронхите, може би е добре да добавите овесените каши, ядки и семена в хранителния си режим. Знам, че много хора страдат от различни неразположения на стомаха.
Ако сте един от тях, ето ви още една причина да го добавите в менюто си. Оказва се, че овес има благоприятен ефект върху лигавицата на стомаха и червата. Ето защо той се препоръчва от холистичните лечители при язва на стомаха и двунедестопръстника, както и при гастрит и колит. А знаехте ли, че отварата от зелени стъбла и незрели зърна на овес се използват за лечение при ревматично възпаление на ставите? Любопитно, нали? Аз пък се чудя, защо след като вече знаем толкова много за ползите на тази зърнена култура, все още тя масово не се използва в менюто ни. Не е ли важно нашата храна да бъде полезна за тялото ни, а не просто и само вкусна? Замислете се! И ако все още се чудите дали да добавите овеса във вашата ежедневна диета, ще ви кажа още два любопитни факта. Първият е, че овеса е богат на въглехидрати. Въглехидратите ни трябват, за да имаме все повече енергия. Освен това, благодарение на тях, ние можем по-лесно да контролираме апетита си. И аз ви съветвам, ако искате да минете на по-лег хранителен режим или сте на някакъв вид диета, да включите в нея и овеса, защото той ще ви помогне да бъдете по-сити. Много интересен беше за мен факта, че овеса всъщност има изключително високо съдържание на протеини. Оказва се, че всъщност той има с 25% повече протеини от всички зърнени култури, които познаваме. Знаете за какво са ни нужни протеините? И всъщност, за да улесня вашата представа за това високо съдържание на протеини в овеса, ще ви кажа, че той се доближава до състава им в млекото, месото и яйцата. Това го прави чудесен заместител на месото. А сега нека ви покажа моята рецепта с овес. Надявам се да ви допадне. Я да видим дали ще познаете какво ще готвим днес. Имаме си камъчета от чесън, краченца от морков, опашка от пресен лук, малко спанак, кълнови от овесни ядки, око от чери домат, вижте това око. Имаме си пухкави облачета от сол, студено пресовано масло и всъщност днес ще готвим кокошка, която се опитва да изяде черви. Шегувам се. Нали ви предупредих, че имам развинтено въображение? Първото нещо, което ще направим, е да вземем пресният лук и да го нарежем. Искрено се надявам, че имате пресен лук в градината си, а защо не и на саксийката на вашата тераса. По принцип, аз обичам да приготвям предварително всички продукти, които ще използвам в рецептата си, като ги нарязвам, настърквам, ако трябва и накъсвам, според продукта, каквото е необходимо. Нарязваме лука по наш вкус, аз лично предпочитам да е по-ситно нарязан, защото така не се усеща толкова силно неговата парливост, поне така аз усещам, а и някак си така ми е по-вкусно. Вие може да го нарежете или накъсате, както на вас ви харесва. Определено, моята рецепта няма да е абсолютно в същия вкус, каквато ще бъде вашата. Все пак, всеки един от нас влага и своята енергия, което променя нещата. Време за спанака. Аз по принцип обичам да го накъсвам и изобщо не обичам да го нарязвам. Но сега за вас ще го нарежа. Пък и някакси, когато е нарязан, по-бързо се приготвя самата рецепта. По принцип обожавам спанак, обожавам мириса му, обожавам вкуса му, обожавам цвета му. А знаете колко е изключително полезен той? Между другото, май ще трябва да направя видео специално за спанака и рецепта с него, но това ще бъде в някои от следващите видеа. Ето така, може и да го намачкате леко, направете го както вие прецените за добре. Сега е време да добавим и чери доматите. Вземете около 7-8 чери домата и ги измийте добре, а след това ги нарежете на половинки или четвъртинки. Ако не разполагате с чери домати, може да вземете един средно голям червен домат или още по-добре един хубав розов домат от градината на баба.
Какъвто и да изберете, няма значение. Просто идеята е, че те ще бъдат добавени съвсем на края на рецептата и ще се запази техния свеж вкус, така че изберете домат, който наистина да ви е вкусен. Аз лично предпочитам и черите доматки, защото могат да се използват за декорация при сервиране на храната. Време е да настръжим и морковчето. По принцип, аз предпочитам да го настъргвам на по-едро, но вие ако искате, може да го направите и на по-ситно. Имайте на предвид, че той като се затопли, леко ще изгуби от обема си, така че ако е съвсем пък финно, няма да може да го усетите. Вече зависи как вие предпочитате. Аз по принцип обичам да го настъргвам по този начин и разбира се, внимавайте за ногтите, защото те все пак трябва да останат на ръцете ви. Ето, готови сме с моркова. А сега е време на чесна. След като вече сме го обелили и измили, го намачкваме първо по този начин. Този съвет ми го даде един приятел, който дълго работи като готвач, главен готвач в един много известен ресторант. А след като го намачкаме с по-широк нож, разбира се, го нарязваме наситно. По принцип, вие може да го настържете или намачкате по друг начин, но аз по принцип предпочитам да е по този. И ето ги всички продукти. Разбира се, имаме кълнове от овес, спанак, морков, томат, пресен лук, сол, студено пресовано масло и чесън. И сме готови да готвим. Да започваме! В предварително затоплен съд слагаме кълновете от овес. Искам да напомня, че съдът трябва да бъде затоплен до температура около 37-40 градуса, защото нашата идея е да запасим всички полезни вещества на продуктите. Единственият начин това да се случи, като избегнем варенето, печенето, пърженето и обичайната техника за приготвяне на храна. Ето, слагаме кълновете от овес, те са леко влажни, похупваме ги и ги оставаме за няколко секунди. След няколко секунди, ако искате оставете за минута, добавяме и морковите. Разбъркваме добре. Идеята е двата продукта много добре да се смесят. Няма нужда да добавяте нищо, просто ги разбъркайте добре. След това ще добавим и студено пресованото масло. Изберете масло, което вие обичате на вкус. Аз по принцип обичам масло от гроздови семки, от сурово пресовани гроздови семки. Отново разбъркваме, за да може те да поемат от мазнината. Похупваме и изчакваме около 30 секунди, 1 минута. Ако сте задушили продуктите до около минутка, е време да добавим и пресния лук. Добавяме го заедно с спанака и след което овкусяваме с малко сол. По принцип, можете да не спазвате точно тази последователност, но моята идея е продуктите, които имат нужда от по-дълга топлинна обработка, да бъдат в началото, тези, които предпочитаме да запазим свежия им вкус, да останат за по-накрая. В крайна сметка, ние целим само да затоплим продуктите, при което те да отпуснат от своите вкусови свойства, като в същото време запазим полезните вещества. Знаем, че при топлинна обработка голяма част от тях те просто изчезват, а тук все пак се стремим към отговорно хранене и искаме да бъдем здрави, като консумираме храна, която не просто е вкусна, но изключително полезна за нашите клетки и за нас самите. След като сме добавили спанака, го намачкваме и разбъркваме добре. Вие ще видите, ще усетите сами, че от самата топлина той постепенно започва да губи от обема си и всъщност доста добре се овкусява с останалите продукти. И след като вече е минало около минутка след като сте задушили продуктите,
е време отново да отхлупите и да добавите чери доматите и чесна. Напомням ви, че всъщност идеята ни беше да запазим техния свеж вкус, затова ги добавяме съвсем накрая и отново ще захлупим, за да може да оставим за няколко секунди те да се вкусат с останалите продукти. Или по-точно те да вкусят останалите продукти. Все тая, ще бъде вкусно. И я да видим какво сме получили накрая. Ето го нашия спанак с овес и червиче от морков. Това червиче не ви ли познато от първата картинка с кокошката? Струва ми се, че морковиното червиче иска да изяде наистина нашия овес с спанак. И не само, че иска, но май е успял. Представете ли си? Явно е бил много вкусен. Обедена съм, че вашата рецепта обаче ще е по-вкусна. Току-що сами се убедихте, че всъщност да се храните отговорно не е нито сложно, нито невъзможно. А напротив, изключително просто е, когато знаете точно какво да правите. Е, приятели, това беше за днес от мен. Надявам се, моето видео да ви е било изключително полезно, но ще бъда още по-щастлива, ако то ви е мотивирало по някакъв начин, за да действате и да се грижите още по-добре за себе си. Видяхте, че не е толкова сложно. Въпрос на желание и знание. Някак си ми е важно да се грижите добре за себе си, защото знам, че така ще живеете по-щастливо и ще правите и хората около вас още по-щастливи. Обичайте се, грижете се за себе си и до нови срещи!